освен на системата кошер и лангстор труд, която владеем и ползваме, ние практикуваме също и така нареченото подвижно или преносимо пчеларство, благодарение на което добиваме над 10 вида мед годишно. Има много предимства това подвижно пчеларство. От една страна за нас икономически е по-изгодно, защото добивайки разнообразни медове, ние можем на пазара на дребно да предложим асортимент и той с високо качество, защото планинските и горските медове, нали, са от екологични райони. Като там идват и акациевия мед, липовия мед, ливадната паша също е оттам, ливадния мед, съответно горски или балкански също оттам идват, те са други видове, освен ливадния. Те, нали, се ценят повече от потребителя. От друга страна и за пчелите е от полза, защото разнообразните култури дават възможност да събират разнообразен пършец, което особено пък когато е в екорайони, няма пестициди в него и за тяхното здраве е по-добре. Това разнообразие пък възпрепятства те да развият някакви болести или резистентност към някакви биопродукти като лекарства, които ползваме за тях. Това пък същевременно са недостатъците при това преместване, защото местенето в различни локации може да доведе до заразяване с някакви болести или неприятели от съседни пчелини. Рискуваме да си навлечем нещо, което после като приберем кошерите да заразим и останалите. Също така риска от кражби не е за подценяване. Особено последната година колегите регистрираха много висока зимна смъртност, което доведе до кражби посред бял ден на кошери. Като недостатъци, подвижното пчеларство изисква първо по-големи разходи за преместването от едно място на друго на тия пчелни кошери и после пък за обгрижването им. Максималният добив от кошер, който сме достигали, е 60 кг от кошер, средно за всичките 250 кошера, с които сме регистрирани. Като това не означава, че от всеки един от тях сме извадили точно по 60, нали, някои от тях може да са били над 120, а и може да има от такива с по 15 кг от кошер. 2019 година ние започнахме с 100 пчелни семейства, работихме основно с тях като медодобивни и извадихме 6 тона мед от 100 кошера. Същевременно направихме над 160 отводки от тях и доста големи количества прашец и восък и малки количества прополис. Тоест оказва се, че когато бройката е не толкова голяма, при пчеларственото професионалното не трябва да се гони голямата бройка, защото дъно и капак бройка, тая формула е неуспешна. Дъно и капак бройка, ама накрая като няма продукция, остава само бройка, бройката е разход след себе си. А пък когато бройката е мощна, силна колония, тя носи по-голям добив. И съответно пчелара има време да реагира в това отношение. И това не са ни максимумите. Минимумите са бяха миналата година. Много лоши климатични условия. Ние изпаднахме някъде на около 25 кг от кошер среден добив. Ние започваме подготовката на сезона още през есента и зимата, не през пролета. А през пролета за нас пролет може да бъде още началото на февруари, зависи от климата какъв ще бъде, а не края на март, както го разбират повечето колеги. За целта ние се разработихме това от не години наред проучвания и опити от тип проба-грешка на храна за пчели, която да бъде съобразена с текущите нужди. Във всеки един момент това, от което имат нужда пчелите, да го получат. И зимата се знае, че се използва предимно твърда храна. Ние разделихме на три основни групи, като първите две са ни масово ползвани. Първата е изцяло валихидратна и я правим само от монозахариди. Никакви диполизахариди включваме вътре и се добавят билкоекстракти, витамини и минерали. А втората е белтъчна храна, която в нашия случай е с 8% белтъчна добавка и пак има други билкови екстракти, витамини, минерали. И третата е с високо белтъчно съдържание, 25%, която
повечето години не успяваме да я ползваме на пролет. Тя е подходяща за есента, когато рано засуши и трябва да се подготвят пчелите за зимата, пък всичко наоколо, където са пчелите, е изгоряло от сушата вече. Няма нищо цъфтящо, съответно липсва и полен. В такъв момент, каквато и течна храна да наливаш, от каквито и съставки да е, няма ли белтък, и то хубаво да бъде естествения полен на природата, но когато го няма, то отсъства в природата, се ползват заместители, тогава много добра работа ни върши тази 25% белтъчно съдържание, твърда храна, която поставяме и изхранваме заедно с течната храна. Вече тогава ползваме в началото дизахариди и после преминаваме изцяло на монозахариди. Но като крайен резултат, ние от рано имаме силни и буйни кошери.